So we have shared responsibility. I'm opening the envelope for Elena. Тази година за първи път има специална награда и това е за разследваща журналистика. Един изключително сложен жанр и почти неизчезване в България. И победителят е... Миролюба Бенатова за разследването за телефонните измамници. Викторина. Когато Центъра за развитие на медиите ми се обадиха да ми препоръчат да кандидатствам с материала за телефонните измами, аз изненадах се, това е корпоративна награда, няма шанс по никакъв начин едно разследване, в което се показват негативните страни на комуникациите, да бъде забелязано, камо ли пък да бъде наградено. Благодаря. Може би и за разследващата журналистика ще има бъдеще. Елена, наистина, благодаря. Благодаря. Благодаря ви.